Метеора е място, където според мен всеки един катерач си заслужава да отиде и да се катери там и да види тази красота, защото просто е неописуемо. Мащабите и всички манастири, които са разположени върху скалите, създават едно усещане, което трябва просто да се изпита. Голяма част от маршрутите там са с въжета от около 40 метра. Така че, нали, освен ако човек няма изключително подробна информация за маршрута, най-добре е да се катери с близначно или двойно въже. Най-доброто място за човек, който няма опит с такава скала и за пръв път отива там, това е масивът Допияни. На този масив има доста маршрути, и лесни, и трудни, и добре наковани, и така по-класически. Най-лесните са от северната страна. Там има 4-5 маршрута, които са наковани добре, лесни са и така човек най-добре да започне с тях, да усети скалата и после може да премине към някои от по-дългите и по-трудни маршрути. Въже няма да ни трябва. Тази седалка ще ни трябва. Това няма да ни трябва. Не питайте защо нося толкова неща, които няма да ни трябва. Дълго е за обяснение. Сега сме от северната страна до Пияни. Има тук някакви по-къси маршрути и изглеждат добре наковани и скалата изглежда стабилна. Така. Начало 4 метра нагоре. Което тук е добре. Площадка от въже, тъй като някои хора забравиха лента, но пък ето защо трябва да се знае как се прави. Има маршрути, които са просто доста така рискови. И това са най-вече по-старите класически маршрути. Наковани са през голямо разстояние и те просто предразполагат човек към едно така малко по-приключенско катерене. Какво лазиш ти има? Горе.
изкатерихме източния ръб на Допияни. Това е един доста популярен маршрут и много красив. Той е 3 или 4 въжета, в зависимост от дължината на въжетата, някои могат да се свържат. Започва доста полегато, аз първото го изкатерих с обувки, но после почва да става доста балансово и накрая така доста вертикално и гладко и на голямо разстояние между болтовете. Така че отдолу изглежда много лесно, в последната си част е така леко по-предизвикателно. Как е шо? Добре, първото въже го изкатерих с обувки, обаче сега ми се сложи с падрилите. Стара монашеска пътека. Сега вече маршрут. Къде ли са ходили монасите? Ще разберем в следващия епизод. Слушай, какво направихме с въжето? Въжето стана на мазаляк. Спагети с доматен сос. Ето. Майка. И тук топ професионалисти. А важното е, че гледката е върха, защото метеора, както се изрази гръцкия гид, с който се засякохме, е прелестен през пролета. Единственият проблем на Великден са непрестанно биещите църковни камбани. Но казва, че е полезно за здравето.
Това катери не ми остана време да гледам гледки. И птичките прелитат. Да. Много готино. Изпреварихме и ги детета. Това не се случва често. Може ги изпреварили, те ни изсакаха. Аз свързах две въжета. Човекът даже беше много учтив. Каза ми спокойно, буй си обувките, не бързай. Значи не е австриец. Не. Много мил грък. От 30 години се катери тук. Охо, старата школа. Ух! И смачках екипировката. Майко, какво ще правим с това въжи? Ще пускаме рапел на една точка. Метеорска класика явно. Надявам се, че толкова ванко е поне половин метър надолу. Това е стабилна точка. Пускаме в улея на бездната. Какво ще правим сега? Чакаме ги тия да напреднат и с това тръгваме по този маршрут нагоре. Маршрут номер 2 на същата скала до Пияни. Но този път не сме първи. Трудно ли ще бъде? Както го гледам тук, не толкова колкото там, но всеки маршрут крие изненади. Скалата е така доста нетипична за нас. Ние тук сме свикнали основно с варовик, гранит. А там е нещо като конгломерат с едни малки камъчета и е доста специфично.
Наръчник за начинаещи. За първи път в метеора. В общи линии маршрутите се редуват. Големи камъни, изведнъж идва някакво е такова гладко. После пак големи камъни. Чужи, какво ти остана в ръката? А? Какво ти остана в ръката? Кажи. Не беше ли камък? Ох, боже. След 2 маршрута за един ден на метеора, човек почва да мисли по друг начин. Това. Само е така. Танк! Не всички хватки са стабилни. Да. И не винаги. Хубаво, че стъпките бяха тогава стабилни, че иначе виж да има кълбета надолу. За първи път на малката скала. Следващия път на големите. Да. Сега сме на 100 метровите маршрути, другия път на 200 метра. Тази година полупроводници, до година пълни проводници.